Да взема да спретвам първа акапелка. Може да не е перфектна, може да зацепвам. Но въпреки това, когато поглеждам в Балкана, в мене се процежда, че им виждам зимна гледка, която топло ме посреща. И това ме учи, че трябва повече да загребам отвъд зоната на комфорт. Даже и да има по този път никакъв транспорт. Даже и да е трудно да мина, даже 2 метра, да се чуда как да мина, но въпреки това се вглеждам в себе си и оглеждайки тук и сега какво става, за да не затъвам, за да не пропадам, за да не мога никога да подценявам това, което е, но и да се смирявам. Не от страх да може да се сковавам, а по-скоро страха да преодолявам, когато все по-изобретателен ставам. Ето на това ме учи ходенето в Балкана и ето и за това и днеска го правя. И ето това също иска да ми казва това, което опитвам в момента на бита да намазвам, за да се събудиш и ти. Или поне да видиш друга гледна точка, за да видиш, че може да имаме и мечти. Колкото и да е трудно да се закотвим на една и съща почва, но там виж корена на тази почва, иначе вятъра ще те отнесе. Всичко от нас започва, когато съзнаем, че имаме и мисия Господна, а не просто да се плюска и некъде на плажа да се плесва, а по-скоро да видим и същината на Балкана, което най-вече българщината отразява. Това, което ме възпита да не се предавам, това, което ме възпита да не съжалявам и това, което ме кара все още да вярвам, ако не друго, в Господа, който най-вече в Балкана се отразява.